И сега една тема, която следим още от самото и начало. След дълъг ремонт и реставрация, най-накрая мостът на Кольофичето край Бяла, Русенско, е готов. Но освен 160 годишният мост, който е паметник на културата и, разбира се, гордост на града, предстои откриването на цял комплекс с посетителски център и парк край него. Какво е довършено и какво още предстои, ще научим сега от Теодор Стамболиев. Тео, здравей отново, надявам се там край Бяла да няма изсичане. Не, няма за момента, така е, и това е хубава новина. Както ти самата каза, ние сме на моста на Кольофичето, постройка, която е построена още преди освобождението и удържава на изпитанията на времето и на река Янтра до 1922, но след ремонта е била използвана още десетилетия. Десетилетия от тук са се движили автобуси на градския транспорт, когато главният мост, който е бил построен през 50-те години, този стар мост, 160 годишния, отново е поемал тежкия трафик. Представете си как се е строило тогава. Намираме се на границата между новия и така наречен стар мост, който е бил разрушен през 1922 година от наводнение. Това всъщност е границата, която върви в момента. Но повече за сегашния ремонт ще ни разкаже кметът на Бяла, господин Славов. Господин Славов, мостът е готов, но ще бъде ли скоро пуснат за преминаващи или има още някакви довършителни неща? Благодаря на Българската национална телевизия, че редовно следят как се развива ремонта, реставрацията на емблемата на Бяла, моста на Кольофичето. Да, за наполовина от реалния срок се наложи да го изпълним този проект. Всички бяха пред отказване, но ние община Бяла и успяхме да свършим огромната част от работа. Стотици метри каменен парапет, виждате вече осветлението, нареден калдъръм, фугиран. Много работа се свърши, но някой път довършителните неща отнемат най-много така време. Срока ни е реално да въведем в експлоатация обекта 1 юни. Реално за самите откриване е хубаво Янтра да е спокойна, да няма големи води, така че на лято ще предстои вече официалното откриване. До тогава имаме ред довършителни неща. Трябва да сградим паркинг, имаме 16 декара озеленяване, 600 броя единици дървесни и хръстовидни и много-много работа, но те са, как да кажа, те вече ще дадат допълнителен облик. Готов е и посетителският център, една уникална сграда, вътре е още по-интересна. Второ ниво се свърза с трето, но сега е една празна сграда. Ние трябва да я напълним със съдържание. Малко да открехна завеста, ще има и 2D живопис, ще има и 3D сцени, реални почти част от моста ще си видим на живо как се изграждава. Почти в реални размери, 8 метрови сцени вътре ще има. Ще има и виртуална зала с съвременни технологии, виртуална реалност. Ще има и графична експозиция за целия живот на наистина уникалния майстор Кольофичето. Всичко, което е направил, не само в Бяла. Говорим за съграденото в Драново, в Свищов, в Търново, Чершията. Всичко това ще бъде посветено за неговия наистина уникален живот. А може ли да открехнете отново, връщаме се на моста, кое беше най-трудното при ремонта и реставрацията? Все пак това са технологии, които са били използвани преди много-много години, още от преди освобождението, а тези технологии са били сигурно още и от началото на 18 век, ако не се лъжа. Да. Реално от нашия мост, за съжаление, след голямата 100 годишна вълна, имахме около една трета автентична част. Тук стоим. Имаше едно бетонно удължение 1922-23, 6 метра. Сега всичко е вече 9 метра. Там 80 метра беше останал един насип от пръс. Реално се построи нов мост. И сега моите съграждани вече наистина това, което само сме го слушали, колко 276 метра, 9 метра и 50 за пръв път, аз съм на 53 години, успях да видя как изглежда моста едно време. И вървим по мост, който и сега впечатлява с параметрите си. А на времето е било нещо немислимо за Балканския полуостров. И си го представихме и го виждаме. И това е много сложно. Да от една бетонна част да укрепиш, да нададеш, да се върне от 6 метра, стане 9,50, да свържеш нов мост с автентична част. Виждате автентичната част. Само го избелихме, почистихме и стана белокаменния мост на Кольофичето, защото беше всичко друго, но не и бял мост. А сега стана наистина една постройка, която просто е паметник,
от национално значение на един от възродител от национално значение построил, може би, както е казал Феликс Канец, най-уникалната постройка на Балканите за това време. Тоест, тези дребни довършителни работи ще приключат съвсем скоро, но бюрокрацията ли ще забави нещата, за да могат тук хората да се разхождат свободно? Бавно ли ще станат нещата от тая гледна точка? Виждам, че строителите са се справили, обаче... Имаме извън проекта за наша сметка да изградим близо 5 декара паркинг. От тая страна, за да дойдат посетители, трябва да изградим спирка. Специална автобусна спирка, трябва да уширим платното и така нататък. Най-подходящото место за залесяване, най-подходящото време е март-април. В момента подготвяме терена. Така че моите, ние сме чакали, както се казва, сме от длъжници веки половина на майстор Колифичето, ще издържат още няколко месеца, за да можем на лято да направим както трябва едно истинско откриване, което ще бъде национално събитие, вярвам, за културния туризъм и въобще и за гения на майстор Колифичето. Центърът, предполагам, туристическият център ще бъде с билети, паркинга, преминаването, посещението на моста? Да, нашата стратегия е моста да бъде достъпен, безплатен за всички гости, и беленчани и така нататък. Паркинга ще бъде заплатен и който има желание да си закупи билет, да влезе и в музейната част, която ви гарантирам, че ще бъде нещо наистина забележително. Благодаря ви и желая ви успех и ние се надяваме всичко да приключи в максимално кратки срокове и отново да дойдем тук и да видим готовия обект, туристическият център и вече да може да се минава от тук свободно по моста. Да, то вече навсякъде ни се привиждат търговски центрове, защото всичко превърнахме в търговия и в източник на печелене на пари. Да, природата, животните, всичко красиво и ценно отидоха на заден план, но България в 60 минути за това и така активно участва и популяризира като ценност. Изначале това, което ни заобикаля.